Тази хубавица, откъде сте ви? От Тополи сме, община От Тополи. Вие приселци ли сте или сте баш от Тополи? ние сме приселени. Почти всичките са приселени. Много хубаво. Да? Има и там. Да. Повече сме приселени. Много хубаво носия. Това как се казва отстрани? Разкажи. То ми е правено много отдавна от една възрастна жена, тя почина. Да. На тракийско, ма как се казва, не мога да го кажа точно. Да. Голяма красота. Да. А за другата част? Разкажете така. Това е тракийски сукман. Да. И тези тракийски са в сукман, издолу с пола. С Да. пола И също чура. Ризата не се показва, Да. полата е долу. Да. И пристилките. Даже, вижте, тракийските пристилки са оранжеви. Оранжеви. Но понеже всичките си ушиха такива, и аз си сложих тази, да не се отличавам съвсем. Това е тракийска бродерия. Да. Това е на ризата, е тракийска От Тракия, бродерия. да. Типично. И тук на времето са носили, жените си носили тук такива. Много е красиво. Да. Много е красиво. Весело прекарване. Много хубаво. Благодаря за времето. Здраве ви.